Здравейте, аз съм GogiBG. Сега ще разказвам за този сървър. За първи път играя на него, мисля. И ще се спална в някаква клетка, която не знам. Не. Те са ми спалнали тук. Има някакви купчени. Много са странни. И сега трябва да копая тук. Тук сега има много. Това е купчено. Много изморявам. Много трябва да чупа. Сега тук чупа един материал. Много още, хайде по-бързичко да е. Ако бях заедно в кирка. Още малко да... Ей! Супер! Сега... Тук сега трябва да се покача. Тук... Да. Тук е много хубаво. Бе, полицай! Те са някакви селени и така нататък. Тук... Ой! Хайде! Още малко! Сега... Тук... Има и още една купчина, не съм я изпробвал. Сега тук от същия материал. Много трябва да чупа. И на тази жега подали ще го чупа. Стига бе! Още малко! Emerald! Oh yeah! Сега тук пак да му се падне злато. Почти злато имам тук и 22 емералда. Още малко трябва да се прибирам за обяд. Злато! Злато! Не трябва да видя. Мисля ми трябва. Оле. Сега тук трябва да отида на обяд. Изчакай малко. Къде? Къде е това отвача, бе? Къде, бе? Къде? Тук сега трябва да малко, после трябва да се измъквам. Нали, това е...
Сега трябва да влезам. Аре, Селенин! Аре, Селенин! Аре, че са Селени. Сега трябва да чакам до вечера. Не, до следобед, исках да кажа, бе. Трябва тук нещо да правя. Селенин! Да се безсмислено. Ама, попъл. Чакай. Тук сега седя в тази стая. Сега мога да се телепортна, защото си имам. О, е! Сега трябва да събирам тези неща. Полицията добре, че не ме е забелязала. Не ме е забелязала. Аз много съм хубав. И съм много умен. Защото много яко се измъквах. Сега трябва тук да замъква. Трябва по-лекичко. Сега тук още 3. Чакай. Мисля, че някой ме гледа. Хайде да е. Супер. Супер. Ай! Чакай, Кирко. Yes. Опа. Стига да просто ще продължа. Ама чакайте. Трябва да се пази тези купчета. Сега. Опа. Чакай. Не трябва да падна. Трябва да падам. Ония път трябва. Паднах, ама много така. Чакай. Бях карал ония път кош, ама защо така топката стои? Не знам, може би, защото е Майнкрафт. И то всички неща се стоят. Опа. Yes. Чакай, Селен, полицая. Полицая, бе. Полицая. Някои селени са малко така. Полицай! Стига де! Как ли трябва да се измъквам? Стига! Полицайите са много и са много лоши. Трябва да се направя тук туалетна. И хладилник. Не, хладилник вече не. Ама чакай, аз дам един път от един мой приятел. Чакай.
Power. У меня культурный пост. В шахта. Чакай, в шахта. Ох, трябва да гледам. Ох.